на мръсното ти бельо. И ти си без бельо. Аз съм сигурен, че си без бельо в момента. Нямаш бельо. С такива елементарни провокации може да се излъже само някоя шестокласничка. Мария, замълчете! Не притеснявайте, момичето си върши работата. Какво, ще ми покажеш бельото си ли? И толкова ли е страшно, че така извика? И Хичкок не е показвал по-страшно нещо. Мария! Коля! Хора, гледайте какво прави тази! Не! Не! Не мога да повярвам! Тя! Това е бельото на Емануела! Как ще се покаже това, момиче, Милев? Това е скандал! Това е скандал! Не, бърка се. Защо? Каза, че иска да го видиш. Емануела е истински символ на женските принципи. Защо? Каза, че иска да го видиш. Ама аз исках да ти видя бельото в преносен смисъл, а ти остана сега по ненка. По джанка. Друго си е сезонът на джанките. Да преминем към следващия подарък, този път от Еделвайс. Да преминем. Може ли Много да обичам направя подаръци. един подарък? Разбира се. Разбира се. И за предаване. Един момент. А, не! За втори път ми се случва нещо такова в момента. Какво правиш там ти? Ами по-лесно щеше да бъде, ако си беше свалила чоропогашника първо. Какво правиш там ти? Не, какво правиш там? Важен подарък. Къде си го завряла? Не казвам. О, не! О, не, честно! Преди 2 години, когато Еделвайс гостуваше в нашото Блиц интервю, не правиш такива неща. Само скромно отговаряше на въпроси. Нека ви припомня. Име, Еделвайс. по-известна като... Актриса. Кога еротиката преминава в порнография? Еротиката е предястие. По-лесно ли е да си жена? Да, мисля, че да. До определен възраст. Какво още не си правила, а ти се е искало? Да съм водеща в едно предаване. Знаеш си! Рачков, не прекъсвайте момичето, следват най-пиперливите въпроси. Размерът има ли значение? Не, за предпочитане по-голямо, разбира се. За или против секса за една нощ? Няма проблем. Знаеш си! Какво кротко момиче беше Еделвайс преди, а каква стана? Не казваш. О, не! Много ти благодаря. Това ми се случва тази седмица за втори път. Късметлия! Това шоу заприлича на съблекалния. Сега остава Азиз да отвори една обществена пералня.